Здравейте, днес съм решила да направя Q&A или въпроси и отговори. Това са въпросите на моя телефон. Тук в записка съм си го записала, за да ми бъде доста по-лесно, когато ги чета и така нататък. Та нека да започваме, въпросите са малко, но колкото толкова. Първи въпрос е, коя ти е любимата напитка? Любимата напитка по принцип е вода, но много обожавам фанта протокол. Следващия въпрос е, с какво снимаш и обработваш видеята си? Снимам с камера Canon. Ето. Това. И обработвам с Filmora. На колко са години? На 10 години съм. Последното нещо, което си купи пе. Едни дънки. Следващия е, кой ти е любимия празник през цялата година? Рождения ден и Коледа. Да. Любимият ти магазин за дрехи. Любимият енчанем. Zara горе долу. Forever 21. И... Лайки. Не мога да го кажа. Имаш ли брат или сестра? Имам. Кой ти е любимия плод? Зеленчук и цвят. Любимия ми плод е ягода. Любим зеленчук броколи и цвят розов. На какво обработваш видеята си? На моя лаптоп. Кой ти е любимото животно и кой ти е любимия град и в кой град искаш да живееш извън страната ти? Любимото ми животно е коти, колкото и да странно за някои хора. Любимия ми град и в който град искам да живея извън страната, Лондон, може би, в Англия. Лондон. Да, хора, това са въпросите между другото. Ако ви е харесал клипа, го харесайте и се абонирайте за моят канал, защото ако направим едеси кои абонати, ще има едеси каква изненада. Тада, за сега няма за общо. Малко късо видео, но чао, до скоро!